Цялостна грижа през целия живот. Знаете ли, че хората с редки болести и техните семейства имат нужда от цялостна грижа през целия си живот? За да се обезпечи това е необходимо да бъдат разработени цялостни пътища за грижа за лицата и семействата с редки болести и да се осигурят добре обучени доставчици на здравни и социални услуги. Националните власти да участват в споделянето и възприемането на добри практики за подобряване на националните рамки за оценка на уврежданията, за да се гарантира, че няма пропуски в интегрирането на сложни заболявания, причиняващи увреждания. Да бъде призната общността на хората с редки болести за уязвима група със специфични нужди в контекста на националните политики за психичното здраве. Да се осигури разкриването и функционирането на специализирани социални и социално-здравни услуги, които да подобрят качеството на живот на хората с редки болести. Спецификите на редките болести да бъдат интегрирани в национална система за оценка на нивото на функциониране на дадено лице в съответствие с Конвенцията на ООН за правата на хората с увреждания. Ние, гражданските организации на хората с редки болести, излагаме исканията си в манифест, в който настояваме за спазване на европейските ценности за равенство и солидарност и на основното право в Европейски съюз за закрила на здравето и призоваваме политиците и институциите за неотложно действие за редките. С пълния текст на манифеста може да се запознаете на страницата на инициативата.